Здравейте! Аз съм Диана и добре дошли в моя канал My Nail Journey. Днес ще си говорим за една изключително важна тема – правилното и безопасно премахване на кожичките. Нека да започнем с един много важен въпрос, а именно какво е кутикула? Защо трябва да го премахваме? Кутикула е мъртва тъкан, която е полепена по нашия нокът. Това, че го премахваме, не вреди на нашето здраве. Напротив, удължава живота на нашия гел-лак, на нашия материал. Аз лично съм изпитвала чувството да влезнеш, да си миеш косата и да ти се закача по материала. Това е просто убийствено. За да предотвратим тези гадни емоции у нашите клиентки, ние го премахваме. Преди да започнем, искам да уточня, аз работя с клещи, затова някои съвети, които ще дам по-нататък в видеото, може да не са полезни за хора, които работят с ножички. Хората, които работят с ножички, можете да споделите долу в коментарите вашите трикове, какъв е вашия метод за работа. Ще бъде много интересно. Нека да си бъдем взаимополезни. Първата стъпка, която аз лично правя, когато започна работа, е да повдигна кожичките с изботвач. По този начин си отварям така наречения джоб. Защо го правя това нещо? Защото не искам резата ми да спира на някакви участъци, да не може да премине, защото видиш ти, кожичката е залепена за нокътя. Когато тя спре на едно място, тя продължава да върти. И това може да предизвика препилване на нокътя, което не е желателно в най-нежната част на нокътя, най-меката част, а именно луновата. Точно в тази част ние работим много внимателно. Надрасквам почката с пила с абразивност 180 и по този начин аз вече съм премахнала по-голямата част от кутикула. Тук искам да се поправя, защото това, което отстраняваме с пилата е птериди, а не кутикула. След това взимаме диамантения накрайник. Аз лично работя с пламък вече, но в началото ме беше страх и си работих с конус, няма значение. Каквото ви е удобно. Започвате да премахвате от центъра на кожичката, движите пилата наляво, в посока на пилата форвард. Стигаме до страничките, които ги полираме, заглаждаме. Аз лично го правя това нещо, защото по този начин аз си спестявам изрязването. След това в страните нашата кожа е по-груба. Това си връщам пак в началото. Обръщам посоката на пилата на ревърс и пак от центъра на нокътя движа надясно. Стигна пак до страничните валове. Пак си ги полирам, докато още пилата е на ревърс. Повдигам си кожичките, за да мога по-лесно да изрежа след това тези наши приятелки. Идваме на много важна част от маникюра – изрязването на кожичките. Когато стигнем до тази част, ние в ръката си държим режещ инструмент. Това означава, че ние по всяко време може да порежем клиентката. Това гледаме да не се случва. Много често съм виждала маникюристки, които ми държат клещата и така. И изрязват. Няма стабилност. За да не порязваме клиентките, хващаме здраво клещата. Показалеца е отдолу, палеца отгоре. И така изрязваме. С котрето и безименния да движите клещата. Правилният начин, по който държим клещите, максимално близо до острието. Това е най-правилният, най-стабилният начин. Другата ръка, с която държим пръста на клиентката, също стискаме здраво. Няма да ги щупите. Ако това видео ви е било интересно, оставете един лайк, абонирайте се за канала ми за още подобно съдържание. Надявам се, че съм била полезна точно на тези, които започват тяхното nail journey. Целувки и ви обичам. До скоро!